О, здравейте, приятели! Естествено, перфектно начало. Мирам си, абе. Моли, аз съм Бог, видя ли факли, ти намери си къщата. Айде, бе, простак, пак ли продума ти? Айде, бе. Аре, пак кажи някоя думичка мъдра. Къде си се изгуби, бе, свиньо? Аз ли, бе? Не. Тази гъла там. Кой друг да е? Тук видях една овца, що не уби. Ма ти виждаш всичко, аз виждам едни 20 блока. Ти ли стигат? Сега да видим кой ще вижда повече. Гледай за тиквите ти беше. Ето виж още една овца. Бати боже. Типа обник се изкара. Какво съм, аз виждам там отгоре. Айде, бе, да те виждам. Ела тук долу. Ако можех, щях си кенефа да се да докара. Айде, докарай го. Че ми се сере. Ти нямаш ли козет? Не, ползвал на старците. Язък. Айде, бе. Бог станал турчин. Айде. Исусе, кажи още една турска дума. Исус не знае турски. А кое е язък? Що си се правиш шегло? Айде, аз пак почнах от начало. Поне си някакви що горе прилични материали. Какви ти прилични, бе? Крадеш ги от природата. Сега ще порастат пак. Какво се прави? Крадците не са крадци. Дори те, които не крадат от природата. Викни госпожа Исус. Няма. Госпожа Исус, знаеш какво стана? Какво стана? Падна в клозета вчера. Лейде, бе. Госпожо Исус, пак ли се заклещихте? Не пак, този път не се върна. Излезе в канала в Несебър. Айде, бе. Ще прави компания на Българ. Господин Исусе, ти си много мъдър човек. Сега докарай в Майнкрафт Българ. Лоша новина. С Парух днеска щяха да ходят някаква среща. Айде, бе. В някакво там ново заведение. Бе, накратко там Аспарух и Българ се сбиха, напсуваха се. Да. И вече не си говорят. Ако те не си говорят, вече с никой не говорят. Така оня Пешо слепя, го блъсна автобус и прогледа. После пак го блъсна. И пак се разрева и каза, ще се оттърва от този живот. Не беше най-хубавата нощ, ама типа поне си добре. Човек на дете разчитам. Ти си толкова справедлив в този свят, дет сам краде от живото, не от другите хора. Аз поне не съм крадец. Аз съм крадец от природата. Да, да си крадец. Ти крадеш от хората, а те крадат от природата. Тъй ще той кръговрата. Сега ще си направим с 100 и злато. Едни релси можеш да направиш. Ще направя. То паде повече злато. Бе. Ще се правиш. Исусе, дай ми злато. Дела фил, изхаби го всичко. Дал го на Българ. Ма знаеш какво направи с него това? Изсра го. Не. Знаеш какво стана вчера? Какво стана? Разтопил го. Бе. Помислил, че стане повече и го изгубил в канала после. Сигурно сега оня клошар го изкара. Бе. Че се изгубиш. Сега бивам таск овца и готово. Ти нещо много ги бъркаш тия. Какво друго да е, ако не е овца? Крав. Друг Исус дойде. Дано е по-умен.
Не, то дявола. Айде, бе. Дявол Исус, кой е да слушал? Не го способните. Ай, Псовни, бе. май говори за себе си. Аз къде се залута и сега ще дойдат ни зомбита и тоя... Хиро път. Хиро свинята. Херо прът, не само Херо прът. Ме то много силен е. Хиро Брайн. Тъв ти Брайан, то мина модата вече на този. Довиждане, приятели, малко после извън кадър ще поработя и така. Ние не снимах.